да те запозная с Куку Бенд. Здравейте. Много се радвам. Какво ще свирим сега? Ами, музика. Музика, добре. Да свирим музика. Няма значение. Да, давай, давай. Да. Хайде, момчета.
Мерси. Мерси. Имаше един филм на времето, Сънува музика се казва. Аз го гледах този филм. А ако сънуваш музика, как изглежда тя, ако сънуваш музика? Днес си говорихме с тебе за родопите. Да. Ако сънуваш музика, така ли изглежда? Извинявам, а ти веднага почваш въпросите, аз не мога да се поема въздух. Винаги така ли почваш? Да не губим ритъма. Се научи да бягаш и да пееш. Не знам, да бягаш и да пееш е сложно. Случвало ми се, като има голям концерт, да бягаш, се опитваш да пееш, не може. Много ли въздух отива? Виж, плейбека е друго нещо. Не, да, аз не пея на плейбек. Не пея на плейбек. Много се научиха. Да, за сънова музика ставаш въпрос. Да. Някакъв филм. Не е някакъв филм, а то съм много хубав филм. Ами, бая години чаках за този филм. И много рязах от този филм, на Андрей Кулев. Че сънува музика сега, така ли? Е, мисълта ми е, като сънуваш, как изглежда в студиото? Да, аз, да речем, си представям си нещо свързано с родопите, когато сънувам музика за България. Разбира се, да, аз съм родопчанин, между другото. Аз съм от източните родопи. Откажи ли съм? Приятели, така, че си чешит. Че си чешит, какво означава? Че да не си по-хубав.